програма за извънредно съобщение. Националната гимназия за древногръцки езици и култура за пореден път сменя сградата си. Наживо от мястото на събитието, нашият репортер Сульо Пулев. Сульо! Чуваме ли се, Сульо? Добър вечер, уважаеми зрители! Тук сме пряко свързани пред Националната гимназия за древен език и култура. Тук виждаме някои от учениците, които усърдно помагат за ремонтната дейност и разчистват много с големи усилия. Тук виждаме един от учителите в гимназията. Здравейте! Вие какво правите тук? Какво правя аз тук? Какво правим ние тук? Какво правите вие тук? Всичко е част от матрицата. Ние всички. Да, благодаря много. Извинете, имаме кратък проблем с оператора и пряката връзка. We don't need no education. Тук виждаме госпожа Папазова, директор на Националната гимназия за древногръцки език и старобългарски. Здравейте! Вие как ще коментирате това положение? Трябва ли учениците да участват в ремонтната дейност? Аз не виждам нищо нередно. Как ще коментирате ремонтът, който се извършва върху старата сграда на улица Баба? Аз не мога да върна учениците си там. Както знаете, районът там е ужасен. В дворът на училището има коне, а тук сме в перфектния център на София все пак. Добре, благодаря ви много. Уважаеми зрители, това бях аз, Сульо Пулев, пряко от Националната гимназия за старобългарски език и латински. Лека вечер! Благодарим на нашия репортер Сульо Пулев. Нека сега от апаратната покажат кадрите на ремонта в модерно предградие. Консуеле? Си, сеньора! Къде е дистанционното? Ке? Дистанционното? Розалинда, порке? Как можа да ме изоставиш, Розалинда? Нямах избор, Педро. Ти нарани чувствата ми и накърни достоинството ми. Никога няма да мога да ти простя.